Така. Добър ден! Добър ден! Кой каза бобър ден? Свалете ръцете! Така, няма да се изпитваме. Сигурно се задавате въпроса, кой съм аз? Интересно е, че аз не мога да се сетя кой съм аз. Ха! Аз съм един стар. Един много стар. Един толкова много стар, че чак супер стар разказвач на международни, междугалактически и трансконтинентални приказки, събрани от цял един измислен свят. Днес сме се събрали, за да ви разкажа една история, която за вас лъжа, но за мен е истина, се случи пред моите изумени, нищо не подозиращи и нищо не виждащи очи. Но да започнем така, както пише в големите, дебели и прашни книги, страниците на които са проядени от малки сиви мишки. Ей толкова малки. Ей толкова сиви. Мишки. Да. Зачитам. Петя и вълкът. С Прокофьев. Петя и вълкът с Прокофьев. С участието на... Петя и вълка с... Благодаря. Благодаря. Петя и вълка. Сергей Прокофьев. Моля на вашето внимание силни аплодисменти за актьорите. Актьорите! Актьорите да влязат! Няма актьори! Какво? Няма актьори! Няма! Няма... О, да! Тук няма актьори! Защото днес съм решил да ви разкажа една необикновена приказка. Музикална приказка. Тогава... Вашите силни аплодисменти за музикантите! Много благодаря. Както във всяка приказка, така и в тази, има главни действащи или не чак толкова главни действащи лица. Позволете ми да ви ги представя. Ще започна с първото действащо лице, а това е птичето. Кой от вас ще изиграе птичето? Колега? Като как? Много сте голям за птиче. Като ви гледам, по-скоро отивате към Щраус. Бих искал птичето. Може ли да бъде изигран от цигулката? Нека да чуем едно птиче. Прекрасно, хубаво, чудесно, малко птиче, подскачащо от клон на клон. Представих си го, да. Продължаваме, второ действащо лице е патето. А патето ще бъде изиграно или свирено от... Какво? Вие ли пак? Не вие. Тук си пише... така. Пише. Това... Как се беше това? Контрабасе? От виолончелото! Нека да чуем патето на виолончелото. Много хубаво. Разкошно. Обаче, можем ли да го направим жълто, пухкаво патенце, което плува в малка локвичка. Няма да чуя. Много добре. Разкошно.
точно. Следващото действащо лице е котката, а тя ще бъде изиграна от... Разбирам мълчанието ви, колега. Нека вие да поемете котката. Даже усетих колко е голяма, пухкава, рижава и как пристъпва бавно с меките си лапички. А вие чухте ли? Да. Добре, котка, имаме, разбира се, и дядо. Дядото ще бъде изигран от... от този чудесен инструмент, който се казва виолончело. Нека да чуем дядото. Справедлив и добър поглед. Добре, дядо, дядо, така. Имаме вълк, а вълкът ще бъде изигран от... Вълкът ще бъде... Добре, нека вълкът да бъде изигран от пианото. Не, нещо ми липсва. Трябва да бъде малко по-страшен този вълк, малко по-ужасен този вълк. Бихте ли помогнали на колежката? Тръпки ме побиха, а вас? Добре, слава Богу. Продължаваме нататък, щом има вълк, трябва, разбира се, да има и ловци. А ловците ще бъдат изиграни от... Спокойно. Тук пише... Добре, ти си един ловец, но тук пише ловци, те трябва да бъдат поне двама. Двама... Спокойно! Добре, само мир да има. Добре, нека да чуем и ловците. Главното действащо лице е Петя. Разбира се. Петя е момченце. Да, това е руска приказка. Петя е момченце, а Петя е руско име и ще бъде изиграно от... Не от теб. Ще бъде изиграно, благодаря ви за ентусиазма, но ще бъде изиграно от пианото. Да чуем темата на Петя. Момченце, горе-долу на вашата възраст, с обелени колена, подскача, да. Мисля, че е време да се потопим в приказката. В една прекрасна утрин Петя отвори портите на двора и се отправи към зелената поляна. Thank you.
високият клон. На едно голямо дърво бе кацнало малко пиле, приятел на Петя. Всичко е спокойно тук, изчуролика радостно птичето. Се от крак на крак, се показа Пате. То се зарадва, че Петя бе забравил портата отворена и реши да се изкъпе в езерцето насред полянката. Приближаваше дебнейки. Котката си казва: птичето е увлечено в спора. Thank you.
той си мислеше. Струва ли си да се катере толкова високо? Се появи дядото. Той бе недоволен, че Петя е излязъл на поляната. Мястото е опасно тук. Ако от гората изскочи вълк, какво ще правиш? И заключи здраво портата на двора. Изскочи големият, сив, страшен, ужасен и кръвожаден вълк. Хвана го и го глътна.
Сега картинката беше така. Котката седеше на един клон. Птичето на друг. Но на достатъчно разстояние от котката. Обикаляше дървото, като гледаше лакомо и двамата. Включената порта и без страх наблюдаваше какво се случва. Той стича до вкъщи, взе едно дълго въже и се покатери на оградата. Един от клоните на дървото, около което обикаляше вълка, стигаше чак до нея. Петя се хвана за клона. И ловко скочи на дървото. Приближи се до птичето и му каза. Полети пред муцуната на вълка, но се пази, за да не те хване. Докосваше с крила муцунката на вълка, а той подскачаше разерен, за да го улови. Бяха на празни. След като направи примка на въжето, Петя внимателно я спусна надолу. Надяна е на опашката на вълка и я затегна здраво. Вълкът разбра, че са го хванали и започна диво да подскача, за да се освободи. Но Петя завърза другия край на
мъжето за дървото. И докато се дърпаше, вълкът все повече затягаше примката около опашката си. Излязоха ловците. Те вървяха по следите на вълка и щом го видяха, започнаха веднага да стрелят. Thank you.
дядото и котката. Недоволен дядото поклащаше глава. Ех, какво ли щеше да се случи, ако Петя не бе успял да хване вълка? Той го бе глътнал живо.